Божието откровение относно делото му в епохата на закона. По това време значението, целта и етапите на делото на Йехова в Израел бяха да се започне неговото дело по цялата земя. От Израел, който стана център на Божието дело, то постепенно се разпространи сред езическите народи. Това е принципът, по който той работи по цялата Вселена, да установи един модел и след това да го разшири, докато всички хора в Вселената не приемат неговото Евангелие. Първите израелтяни бяха потомци на Ной. Тези хора бяха дарени само с диханието на Йехова и имаха достатъчно разбиране, за да се грижат за основните жизнени потребности, но не знаеха какъв Бог е Йехова. Не познаваха волята му относно човека и със сигурност не знаеха как трябва да се боят от Господаря на цялото творение. Що се отнася до наличие на правила и закони, на които трябваше да се подчиняват, или за дълг, който са творените съществува, трябваше да изпълняват след Създателя, то потомците на Адам не знаеха нищо за тези неща. Всичко, което знаеха, беше, че мъжът трябва с подначало да осигурява прехрана на семейството си, а жената трябва да се подчинява на мъжа си и да продължава човешкия род, създаден от Йехова. С другите думи, такива хора, които имаха само дихание на Йехова и неговия живот, не знаеха нищо за това как да следват Божиите закони или как да угодят на Господаря на цялото творение. Те разбираха твърде малко. Ето защо, въпреки че сърцата им нямаше никакво лукавство или коварство и сред тях рядко възникваха завист или раздори, те все пак нямаха никакво познание и разбиране за Йехова, Господаря на цялото творение. Тези предци на човека знаеха как да ядат и да се наслаждават на това, което Йехова дава, но не знаеха как да се боят от Йехова. Те не знаеха, че Йехова е този, на когото трябва да се покланят коленопреклонно. Тогава как биха могли да бъдат наречени негови създания? Дали тогава не бяха изречени на празно думите: Йехова е Господар на цялото творение и той създаде човека, за да може човекът да го изявява, да го прославя и да го представлява? Как биха могли онези, в чиито сърца няма никакъв страх от Йехова, да станат свидетели на неговата слава? Как биха могли да станат проявление на неговата слава? Дали тогава думите на Йехова: аз сътворих човека по свой образ и подобие, нямаше да станат оръжие в ръцете на Сатана, на лукавия? Нямаше ли тогава тези думи да бъдат срамно петно върху човечеството, което Йехова е създал? Амин. Слава на всемогъщия Бог.